Здравейте отново. 20 минути остават до 9. Това е Доброто Европа по Евронюс България. В следващите минути, както стана ясно преди малко, мой гост е Гроздан Караджов, бивш регионален министър, депутат от Има такъв народ. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добро утро, госпожо Рада. Доста ви споменавахме, господин Караджов, в предишния ни разговор с представители на сдружението Аз имам камион, Милен Баев и Елка Неткова. И те всъщност поискаха да знаят няколко неща, а именно... Струва ли си да се плаща за тези пътища? Единият въпрос. И втория, има ли доклад на Световната банка, според който България се е съгласила да увеличи и да сложи тол такси на третокласните пътища? Има ли държава в света, в която дори за второкласни пътища се плаща тол такса? Как ще отговорите като бивш министър и като участник в тази комисия? Ако може първо да подчертаем, че съм бивш министър и да се търсят отговори от мен, при условие, че има управляващи и сегашен министър, е малко... Има и хумор в тая работа, но нека да се включиме в, как се казва, в обяснението на това, що е тол такса. Тол таксата е точно начина, по който с парите за управянето на пътищата трябва да се случат. А защо не се оправят пътищата и наистина струва ли си да се плащат тези тол такси, при условие, че пътищата са като гробища? Отговор е очевиден. Всеки от нас кара кола и знае, че не трябва да има дупки по пътищата, че трябва да има маркировка, трябва да има сигнализация, които да са видими, че трябва да е безопасно да пътуваме. А то не е. Всички се избиваме по пътищата. Ето защо това е отговорност на управляващите. Въпрос трябва да се отправи към сегашния настоящ министър. Аз съм бивш министър, въвел съм ред тогава, когато трябваше да се въведе ред. Какво значи това? Когато аз поех поста, една трета от таксите за преминаване през пътищата се плащаха от тежкотоварния трафик. За сведение на вашите зрители, тежкотоварният трафик е този, който изхабява най-много пътищата. Лекотоварните автомобили, с които се движиме ние, обикновените граждани, почти не оказват въздействие върху пътната настилка. Много повече времето и атмосферните условия оказват. Две трети се плащаха от винетките от всички нас. В цяла Европа рациото е точно обратното. Две трети се заплащат от... тежкотоварния трафик, а една трета от винетките. Аз обърнах това рацио и въведох новите тарифи, с които си действат и към момента. След мене обаче се направиха и от двамата министри, служебния и сегашния, се направиха опити да се правят отстъпки на тежкотоварния трафик, който не само, че замърсява повече, знаете, изгорелите газове там са значително по-вредни и повече, но и износва повече нашите пътища. Следователно, абсолютно честно и почтено да си плаща съразмерно. Това е логиката, това е реформата, която въведох. Така, само да вметна, че хората са съгласни да плащат, стига да има пътища, по които да се движат безопасно, тука, както между другото се движат извън България. Тук, ако си спомняте по този въпрос, аз като действащ министър излязах да протестирам срещу собствените си управляващи, с които бях в един кабинет, когато започнаха да дават обратен, ако си спомняте по така наречения кризата с текущия ремонт и поддръжката, когато нямаше договори. По ваше време. Така че имало ли и сега ще застана с превозвачите най-отпред отново да протестирам срещу ужасното състояние на българските пътища. Въпросът е до кои превозвачи ще застанете, защото те казаха, че големите фирми, които имат много камиони, получават изключително преференциални условия и за застраховки, и за всичко останало, защото си говорят с министрите на малки имена, с вас говорили ли са си така, големите фирми, а пък малките, които имат до 8 камиона, каквито са тези от Аз имам камион, са всъщност най-ощетени. Имам претенцията, че нямах никакви лични контакти нито с превозваческите фирми, нито с пътностроителните фирми. Нещо повече, застанах срещу тях и казах, че съм готов и оставката да си подам, ако си спомняте, и съм съгласен да се струпат пред министерството с всичките камиони, но няма да отстъпя от реформата. А чували и не ли сте за такива контакти и говорене ви, на малки имена от други да, министри? Да, когато има слаби министри и слабо правителство, кои? Те стават зависими от едрия бизнес. Например, кои такива министри? В момента имате слабо правителство. Тоест, казвате, че този министър... В момента имате слабо правителство, което се опита да намали до 50% тол таксите за тежкотоварните автомобили и получи шамар от Европейската комисия. Знаете, нейното становище е официално.
Европейската комисия каза откъде на къде този, който ще замърсява повече и ще износва повече, ще плаща по-малко. Това е точно обратното на справедливостта. А, тоест, казвате ли, че този министър също толерира... Тоест, казвам така, големите фирми. Няма да вляза в интригата на вашия въпрос, а ще бъда принципен. Имате слабо правителство, слаби министри и естествено е всички да им скачат по главата и да протестират, защото те от това се страхуват. Аз не се страхувах от протести и проведох реформата. Повече, какво да кажа? Вярно ли е, че се предвижда и третокласни пътища да имат тол такси в България? Някога, когато е започвало в доклада на Световната банка, с който се правил плана за приходите, е била включена и третокласната мрежа. Но това вече е въпрос на държавна политика. Аз като министър не одобрявах включването и на третокласната мрежа. Отделни участъци обаче от третокласната мрежа заслужават да бъдат разгледани. Защо? Имате предприятия, които, примерно, рудодобивната, въгледобивната промишленост, където между няколко различни точки на това предприятие се движат огромен брой камиони, натоварени, дори често претоварени, само по третокласна мрежа. Тя като цяло не е предвидена да поема такива тежки натоварвания. Разбити са, следователно трябва да се въведе и там някакъв малко по-солидарен, малко по-справедлив механизъм. Добре, спираме с тази тема, защото тя е необятна, пък ви поканихме и за други теми. Конституционният съд тази седмица попълни своя състав от парламентарната квота. Парламента избра Десислава Атанасова и Борислав Белазелков и те положиха клетва в знаковото отсъствие на президента, който по думите на негови съветници по този случай дава знак с отсъствието си. Вие как ще коментирате избора на нови конституционни съдии? Мисля, че за всички стана е очевидно, че избор нямаше. Реално един ден се събра с глобката, каквото и да значи това, и каза, че са се спряли на двама души, в случая Белазелков, Атанасова, и това е тяхното предложение. При условие, че те имат 2/3 от гласовете в парламента, не може да говорим за никакъв избор. Тези хора бяха назначени, от политическото статукво в лицето на ППДБ и ГЕРБ ДПС. И вие, ако не сте били съгласни, този... защо не издигнахте ваш кандидат, който да каже тези, които са важни? За да опорочим още едно име, да го вкараме в тази месомелачка, където предварително всичко е решено. Кой сериозен човек при такива номинации и при такава предрешеност ще участва? Кой сериозен човек? Вашите колеги от Възраждане издигнаха ваш колега депутат. Мисля, че го направиха преждевременно и не са ми пример. Не са ми пример за подражание, най-общо казано. Плюс това издигнаха партиен кандидат. Мисля, че накрая те самите усетиха колко неподходящо се получи това издигане на партиен кандидат, пък в същото време протестираха срещу това, че ГЕРБ издвигнали партиен кандидат. Как да ви кажа, принципната позиция беше тази, която ние заехме. Баста на назначенията на сглобката, те се правят на тъмно, зад кулисно, на някакви сбирки, на които дори не знаеме кой участва. И сега не знаеме кой застава, освен партиите, които застанаха за тях, ние не знаеме кой реално ги е номинирал тези хора. Тоест, чии телефони ще вдигат тези конституционни съди, ако ме разбирате точно. Много какво добре казвам. Ви разбирам, но все пак кажете според вас, кои са тези хора, на кого ще вдигат телефони. Пак ще отклоня с интригата, аз никога не говоря с интрига, имена. Каква интрига? Втори път казвате за интрига. Питам аз казвам, че конкретно. Не говоря с имена, аз казвам нещата принципно. Дали ще се казва хикс или игрек даден човек, процеса е важен. Имахме заклинания как ще има честен конкурс, как едва ли не ще имаме 10 най-добри кандидати. За тия 10 най-добри кандидати ще се проведе едно дълго изслушване, едно дълго обществено обсъждане, в което всичко за и против ще се чуе. Пък той имаше 3 дена, ако си спомняте, от номинацията до избора. Такова спешно приемане. Тъй като сега техният избор по отношение на продължителността на мандата им е в Конституционния съд, вече от който те са част. Да. Какво става според вас? Може ли и трябва ли те да си направят отвод двамата новоизбрани съдии по отношение на срока? Е, разбира се, че щом ги касае... Какво очаквате да направи Конституционния съд? То е задължително да си направят отвод и според мен ще си го направят от кумова срама, но
Но пак да кажа, нямаме избор на конституционни съдии, както съобщихте. Имаме назначаване на кандидати на сглобката. Толкова. И това ни чака за всички регулатори. Така ли? Това ни чака. Ами ще видите. Те от сега се говори. Кирил Петков излиза на официално казва, ние трябва да се събереме и да решиме за регулаторите. Тоест, те ще си номинират отново в затворен скрит формат някакви псевдоексперти и отново ще имаме същия театър. И пак ще ме питате, вие що не издигнахте? Кого да издигнем? Тоест няма да издигнете кандидат за нито един регулатор. Чакайте да видим какво ще се случи с правилата. Нали? Вие искате предварително да знаете какво ще се случи след 6 месеца. Първо, ако трябва да бъдем коректни и аз и вие в това предаване, се каза, че чак след ротацията ще започне подмяната. Това какво ви говори? Че първо ще минат пазарлъците за ротацията и после ще се почва с пазарлъците за регулаторите. Въпросът е, че начело на тези регулатори от години има хора с изтекли мандати. Това също надали е предимство. Така е, само че ако ги замените с хора с вече нови мандати, но с същия тип партийни калинки, няма да спечели България, нали? А по отношение на президента, господин Караджов, господин Пеевски каза, че тъмнината в президентството ще свърши. Прожектора ви, препоръча той на медиите, трябва да светне към президентството. Тъмна институция с много кеш. Какво точно се случва и какви са отношенията и отношението на парламента към президента? Вие знаете ли и въобще имаше призиви прокуратурата да се сезира по тези твърдения, защото вие сте депутати, а не е разсъждение от който и да е от нас. Всеки, който има сведения за извършени престъпления, особено така внушение за такива извършени престъпления, е длъжен да даде тази информация на органите. Затова аз съм депутат, аз не съм коментатор на думите на Певски. Не съм и коментатор на това какво искал президента и какво не е искал. Като цяло, като политик, смятам, че трябва да сме принципни в говоренето си и да не участваме в разпалване на междуинституционални войни, защото българите се нуждаят от силни институции. Това прави държавата силна. А кой разпалва тези междуинституционални войни? Различни хора в различни времена в България се разпавали между институционални войни, а едни нови в лицето на ПП са онези, които за малко щяха да разградат почти цялата държавна институционалност. Това е, което му оплаши в ПП. Аз с радост се разделих с тях, защото това е бацил, който зарази държавата с безхаберие и поставяне на илюзорни цели. Тоест, държавната администрация беше хвърлена в постигане на илюзорни цели, които нямат нищо общо с реалността. За това и 3 години сме в застой. Питайте всеки български гражданин, ще ви каже, от 3 години нищо не се случва. Да, но и вашата партия спечели избори и в крайна сметка се разпаднаха няколко парламента и затова стигнахме и до тази ситуация сега и с тази сглобка. Колко според вас ще продължи живота на сглобката и ще има ли проблем с ротацията? Дайте да имаме 3 минути до финала на разговора. Да се върнем с поне едно изречение към това, което казахте. Спечели изборите. Спечели изборите и поиска отговорността за управлението, ако си спомнят. Много добре си спомням. Така, и то звучеше така. Подкрепете ни да направим кабинет и търсете отговорност от нас. В тези типаж сглобки, в които не се знае кой управлява и вие какво бихте казали? Кой управлява в момента държавата? Всички функции на изпълнителната власт са в ръцете на ПП. ПП ли управляват? Вие кажете. Не, мисля, че и вие се управляват? Съгласите. Виждате, че една много сложна конфигурация от задкулисие управлява. Защо, какво ще се промени след ротацията? Когато няма ясна отговорност кой управлява, се случва това, което се случва в момента. Слабо управление и тотален провал на правителството. Ако имаше правителство, ни казваха през май месец, когато го формираха, и ако се приемат законите за ПВУ, парите от ПВУ ще потекат. Дошла ли е една стотинка до този момент? Не е дошла нито една стотинка. На колко процента усвояване на средствата по ПВУ сме? На 2,70%. Това успешно правителство ли е? Не, това е слабо правителство.
Моля ви, като бивш регионален министър, да кажете, защото имаме една минута до финала, а какъв е проблема с санирането и защо се стигна до това хората да се оплакват, че техните проекти не са били изобщо разгледани, какво остава ето, да бъдат оценени? Това е проблема. Скандал след скандала и скандалите са в три посоки. Първо, абсолютно фалшиви енергийни обследвания и заявки. Заявки, че панелните блокове ще придобият клас 1 енергийна ефективност, при условие, че такова нещо с панелен блок не може да се случи. Клас А, извинявам се. От този клас А, обаче, те успяват да постигнат заветните 140, нито един няма да успее, ако има реално обследване. Така. Това ще го чуете от всички изне. Второ, вместо цените да се изложат на реална конкуренция, т.е. фирмите да дадат своите оферти за постигане на ония клас Б, за който сме се обещали по ПВЛО, се отиде на вариант, в който общините да коригират единичните цени. Те ги коригираха към максимум. И по този начин, вместо над 1000 блока да получат финансиране, сега са само 756. И третото е малките общини. За да се постигнат целите на тая програма, се избраха само най-големите блокове. Защо? Защото те дават най-много точки. С едно действие постигате най-много апартаменти, които са санирани. И те получиха най-много. Такива големи блокове има само в големите градове. И 5-6 големи града получиха масата пари. Малките, Смолян, където има дълги отоплителни сезони и другите по-малки планински градове, реално бяха дискриминирани. Ето ви проблеми. Тези проблеми остават и за втория етап и се наслагват с самоучастието на хората. Гроздан Караджов и неговия коментар. Благодаря ви и останете с нас. След малко са новините.